Повечето варненци плащат повишена такса Аз също си плащам. Аз това ми е работа. Тоест, ако наистина държите, че само изминавате километри преди... Само този участък в момента тук, просто само преча на хората, които са там. Как може да се чисти изобщо? За чисти. Добре, но какъв е смисъл изобщо просто да минавате? Ние искаме да документираме само как не се чисти и как се злоупотребява с публичния ресурс, което е в интереси на вас, ако сплащате данъците в крайна сметка. Каза, че ги плащате, да? Аз съм шокирал. Това е моята една. То не е лично. Аз съм тук цяла лето. Не е лично срещу вас. Въпрос на политика. Ние искаме да документираме политиката. Само един път на ден ли се минава така без чисти? Не, то са чисти, както е казано. Просто аз в момента не съм го пуснал, за да не преча на хората. А добре, самата машина няма ли функцията да се мучи този прав? Има функцията, но не са ни много функционални. А ако не чистите, защо минава машината? Тя пак пречи като минава. Аз съм шокирал. Да. Ето, СНВГ, полиция, така иначе моето време е загубено, като... Да. Тоест, Не ми на вас трябваше да си свърши работата от хората. Ако правилно разбирам, на вас е възложено да минете без да чистите. Не е възможно така. Не е това. Просто аз не искам да прекам на хората в момента. Ама то, вие като карате по алеята също пречите на хората, защото е опасно. Излязохме да се ви сложим, примерно. Аз съм внимателен. Ема, Карам бързо, то няма смисъл да карате, ако не чистите, нали? не. Това не е район, аз трябва да го мина. Добре. Ако не чистите, защо? То се хаби гориво така. Ако ви задържаме и ви пречим, карайте, ние ще се снимаме. То не е срещу вас, нали? Аз утре ще говоря с вашия управител да ще го питам какво става. Добре? Кажете, просто ако искате, финиста, не желаете, нали, да се минава тази алея. Аз също Няма желая да се почиства. Да. Стъклата не бордюра, между другото. Тези треви и този прах, който е да бордюра, никога не е чистен. Ма според мен тази машина то ще запълни мрава. Това е да се такса. А нашите минута са... Тук има върнамето прах, тук никога не е чистен. Естествено сме. Както и да е. Разбрахме, че е ваше решение. Разбрахме. Не, ние също абсолютно. Но ако правилно разбираме ваше решение, да не го изчистим. В цялата смяна има ли други места в града, където чистите? Ще си серия. Не съм сам. Да. Да. Но само тук минавате без да чистите. А добре, защо не кажете на менеджера си, че имате технически съображения и просто да отпадне като маршрут? Да. Защо не предложите да отпадне като маршрут, за да се пестят часове им и гориво, да. Ще ви поставим, но вие казахте, че е ваше решение. Защото се взе пак от миналото си. Ако на вас на който Съкъмително му е приятно. Аз за това бих поставил като обществен въпрос това нещо. Защото според мен ще бъде така и... Най-низко. Ние сме още по-низко на годината, защото не сме служители на тази фирма.
Така че ние сме направо път извън веригата и затова ще го поставим този въпрос. Аз се трудя за пас. Едната година, а вика, снима да го идеш. Да, преди време, да. След да те понижда и сега, а пак не има Ама тя тогава беше пусната четката. именно, обаче го отиваше и това съм ги чул. Да. А сега изобщо не е пуснато това. Ами добре, защо изобщо ни давате? Ами добре, нека да се обърнем публично към ръководството на самата фирма и те да излязат със становище защо е нужно да се прави това. Никой не знае. Не, ние сме на публично място, можем да се представим, но няма проблем. Това не е незаконно да ви снимам. Освен това, сте служител на фирма, която е сключила договор с общината. Тоест, вие носите публична отговорност за работата, която вършите. Нали, може би за жалост, не знам. Хубаво, да разбрахме. Тя да се докъпи, Лека вечер и всичко добро. ще го отправим въпрос. Нищо лично. Тоест накарахме фирмата да чисти. Това ли се случи? Така изглежда, да.